Тя какво прави? Спи, подрежда си къщата и рисува. Значи, тя живее за себе си. С съпруга също живее. Има предвид, че става дума за период, в който жената няма право да излезе от къщата, да работи, да прави кариера. Нейната кариера е в това да стане майка и съпруга. Няма абсолютно никаква друга плоскост, която тя да се развива. Тя се връща. Мила, тя се съсед, две години остава сама. И реве, защото я е страх, че остава сама. Еми да, нормално е, аз тъй, като се скарам 50 години, смятам, ще ревеш. И накрая се съгласява да бъде с човек, който е отвърлял преди 50 години, за да не бъде сама. Да, обаче този човек тогава е претърпял някакво огромно развитие. Тя ще ме... Тя тогава не е отвара мъжа. Тя не може да си зареже мъжа, значи ти въобще не поставяш нещата в някаква реалистична перспектива. Нещата не се случват. Да бе, ясно ми е, че, да, че не сме 20. Да, точно. И най-тъпото е, че много хора пренебрегват, заради тъпата любовна история, пренебрегват това, пренебрегват социалните тенденции, което мен страшно много ме дразни. Защото там има един много дълъг момент, в който една лупина потупата с балон, дамата с всичко. Сещаш ли си, когато виждаха труповете в ръката и той каза, че това е някаква много странна разновидност на холерата, защото всеки труп има дупка от душа в тила. И всъщност това е любовта. Усмивка!